Кога ще показваш моите момиче на английски и британски породи как да си бършат газа? Миличките. Ох, ще бека да те види как носиш главичката, моето момиче. Как носиш главичката. Английски, британски породи. Браво, град. Поне откъде трябваше да мина да ги усетят тези работи? Кажи, моите момиченци, откъде? Ай така, научи си малко и той да води. Айди. Браво. Искам само да се успокой спокойно. Спокойно. Стоп. Грандел. Браво. Бягат. Къде са, моите момиче? Къде са? Къде са?